Добър ден! Добре дошли на днесния малко по-различен епизод, първи по рода си. Днес ще направим нещо, което може и да се прерасне в така поредица от видеа. Ще видим как ще се хареса. Става въпрос за частта unboxing, нещо, което правят доста хора. Правят я предимно на техника, какъвто ще бъде епизода и днес. Взел съм си нещо от... не знам дали трябва да казвам, нека ще кажем. Така или иначе ни спонсорират, тъй че няма проблем. Взел съм си продукта от Ozon.bg. Беше намален в тази годишния Black Friday, така че ако гледате това видео, все още тъче офертата, може да отидете да го чекнете, ако се интересувате от такова нещо. Така, правим първия кадър, за да се видим лично очи в очи, след което ще преместим камерата и ще фокусираме главно върху продукта. Става въпрос за GoPro Black Hero 13 или беше GoPro Hero Black 13, нещо от този сорт, няма значение. Версия 13, това е най-важното. Взехме си това, което е за GoPro-то, заедно с батерия и карта и получихме като подарък този чест маунта, който е на GoPro, да си го сложите на гърдите. Доста е добре, когато тичате, когато карате колело, сноуборд и така нататък, или пък ски, вече в зависимост какъв спорт ви харесва. Аз възнамерявам да го използвам в карането на сноуборд тази година, така че ще имаме видеа и как караме сноуборд. Не се сещам нищо друго, така че ще спрем за секунда, за да продължим след мъничко, когато фокусът ще е изцяло върху продуктите. Ще виждате моите ръце, измити са, това не е важното, чисти са, с ногтите са окей. Може би трябваше малко преди това да ги оправим, но няма никакво значение, няма да гледаме това. Да анбоксваме, гледаме и коментираме. Така, здравейте отново, продължаваме с самото анбоксване вече. Пак ви казах, кадъра ще е фокусиран изцяло върху самия продукт. Ето така представлява това, което е за честа. Напълно стандартно нещо. Отзад даже имате две картинки, с които ви подсещат за какво може да използвате, но това смятам да го отворим като второ. Води се, че е оригинално, че е на GoPro. Даже има една малка картинка, как може да си маунтнете самата камерка. GoPro, естествено марката. И се казва чести. Why not? Окей. Оставяме го за секунда на заден план и сега ето това е, което ще отворим, което ще разгледаме. Това е, което съм си поръчал, което съм си купил. Идеята ми е да го ползвам главно когато карам сноуборд и да правя клипчета. Обичам да карам доста сноуборд. Надявам се да падне тази година сняг, за да може да покараме. Миналата година беше малко слабичко, но сега не е болка за умиране, както биха казали много хора. Имаме доста по-сериозни проблеми за разрешаване. Но, нека да се втурнем в самото видео и да видим какво ще има тук вътре. Приготвил съм си едно ножче, ако ни се наложи да нещо да режем или така нататък. Първоначално, окей. Това ще го сложим настрани, тъй като не ни трябва. И ето така представлява комплекта, който сме си купили. GoPro 13 Black Hero. Отдолу са сложени различните видови обективи. Първоначално, тук искам да спълна, мислех си, че всичките обективи влизат в стандартния пакет на GoPro, но това не е факта. Всъщност трябва да си я купите допълнително. Доста марки и фирми вече го правят това нещо, дават ви basic продукта и след това ви карат да си купите допълнително техните екстри, така че не е нещо вау, не е нещо, което е болка за умиране, I guess, но наистина редно е да помислят да вкарват повече неща в стандартните пакети. Това също, което забравих да спомена малко по-рано, е, че самия комплект върви с кейс. Този кейс е само за този комплект, т.е. ако не искате, може да си купите само камерата. Basic пакета върви без
този кейс или това куфърче, или както искате да го наречем. Имаме две Enduro батерита, имаме малък селфи стик, което също е готино, честно казано, 64 гигабайта microSD карта, ръчката, нали, която казахме, и камера кейс, т.е. ето това нещо. Окей, нека да я разпаковаме. Ето тук имаме едно много готинко цак. Това са го взели от Apple. Определено са го взели от Apple. Фърляме настрани, извън кадър, за да не се вижда. Малко ни се клатят нещата, но се абстрахираме от тези неща. Това ще го оставим настрани за сега. И ето, че сме с самото кейсче. Честно казано, изглежда доста добро. Изглежда от висока материя, нали не изглежда, че е от китайския или че е някаква циганика. Кефи ме кефът много такива работи, така че може би не е релевантно дали ме кефи или не, но нека да го отворим сега. Окей, not bad е то. Така, ето така ще го надигнем, за да го покажем. Това е вътре в самия кейс и сега ще почнем да отваряме едно по едно нещата. Нека да извадим първо, имаме Your camera must be updated before you can use it. Това между другото е нещо, което гледах, тъй като гледах няколко клипчета, ревюта на самата камера, нали, преди да си я купа, разбира се. И нещо много важно е, че преди да си използвате камерата, всъщност трябва да я апдейтнете. Тоест, това е нещо, което е must, задължително. Така, оставяме го настрани. Тук имаме Lifetime Warranty. Това е нещо яко. Според GoPro, какво ли да стане, имате доживотна гаранция. По принцип, знаете, доста малко продукти предлагат такъв вид гаранция. Особено на българския пазар. Обикновено марковите продукти са около 2 години гаранция. Ако се регистрирате в техния оригинален сайт, получавате 1 година екстра, което все пак е плюс. Но да, 2 до 3 години гаранция. Има уреди, които са и 5 години гаранция, но това вече са по-така професионални и по-скъпи уреди. Ето тук имаме от SanDisk, да покажем на камерката, самата microSD карта. Ще оставим за сега настрани. Subscribe to get most of your out... Какво казах? Subscribe to get the most out of your GoPro. Добре, сега го казахме добре. Имаме, разбира се, няколко стикери, лепенки. Аз много ги обичам, честно казано. Обичам да си ги лепа на всевъзможни места, за което обикновено имаме карани си с моята приятелка, но това че го изрежеме. Това ще го изрежеме. Pro tips for best cold weather performance. Това ще трябва да го прочетем със сигурност. Charge Enduro battery 100% before each use. Makes sense. Keep Enduro battery warm by storming it close to your body. Installed in camera is fine when not using. Добре. Тоест, когато не използваме Enduro батерито, ако не е вътре в самото устройство, трябва да е някъде отвътре на топ. Ако температурата е под 10 градуса Целзий или 14 градуса Фаренхайт, минус 10 Целзий и плюс 14 Фаренхайт, recording frequent video clips can warm the camera and battery to extend performance. Даже те карат да използваш самия продукт, така че за да може да се стопли батерията. Между другото, чат, ако не го знаете това, когато сте в по-студени условия, нали, с по-ниска температура, обикновено батерията, живота на батерията се съкращава доста бързо, така че ако имате някакво устройство, което сте предвидели да използвате в планина или в по-студено време, предвидете, че времето, което е упоменато на самия продукт, може би ще бъде по-кратко и по-късо, просто защото е студено. Да. Have product questions. Тук имаме някакво user menu, че chat with our experts at GoPro.com answers. Това е готино, между другото, че имате отворен чат. Нещо като клиентска линия, I guess, като hotline. Добре, оставяме ги всичките настрани. Ето така, тук ще ги оставим.
Оставяме си до нас това. Това махаме също. Добре, ами нека да започнем с самия стик. Тук е... може би трябва да си е така. I don't know. Грипа е мек. Доста приятен, честно казано. Удобен. Не се хлъзга. Няма шанс да го хлъзнете. И това е готиното, че може да си го закачите за ръката. Цак. Ето по този начин. И примерно ако решите да скачате с бънджи или някъде другаде, нали, когато го направите, изпускате, хоп, остава ви в ръката. Това е доста добро, доста готино пък. Ако не искате да седи, когато го използвате, ето по този начин може да го махнете и да махнете това цялото нещо, така че ето така ще ви приближа да го покажа. Ето тук, нормално, стандартно възелче. Най-вероятно, ако сте имали подобен кейс или нещо от този сорт, ви е напълно познато. Пише GoPro. Доста добре изглежда. Сега, откъде да започнем? Тук отдолу имаме едно кабелче. Нека да го извадим. USB-C to USB-C type кабел, което според някои е плюс, според други минус. За мен специално е плюс, тъй като повечето нови лаптопи имат предимно USB-C изходи, от които може да си чарджвате, разбира се, батериите, които са преносимите също така по-новите с USB-C. Повечето от техниката вече се ориентира към този тип изходи и входове. Сега специално на моя настолен компютър имам един изход отпред, който ми е доста удобен, и един отзад. Този отзад съм си го взел за зарядното за часовника. Така че да. Оставяме го настрани. Това трябва да е нещо за маунтване, не съм сигурен точно за къде. Сега тук, нека да не сме някакви диваци, си отвориме лекичко. Така, сега това... Оп! Едното падна, окей. Това би следвало да са две лепенки. Това се слага, доколкото ми е известно, върху каската, т.е. може да си го залепите. Имате двечки, би трябвало да е доста здраво. Като гледаме на 3 Million Factory, това е доста известна компания за тиксо, лепило и всякакви такива нещица. Така, това е, може би, ето така, трябва да влиза по този начин. Някакси. Или се бъркам. Добре, това ще го видим допълнително, тъй като... Аха, може би ето по този начин, да. Ето по този начин влиза. Штраква, затваряте и тук си монтирате вече камерката и най-вероятно това влиза тук. Да, окей, т.е. по ето този начин ще представлява монтирано на вашата каска, след което, ако искате да си го махнете, ето това нещо тук, само го дърпате, това го стискате и хоп. Не излиза лесно, честно казвам, което е добре, защото това означава, че няма да падне лесно. Те си ги оставяме на страна. Тук имаме двете батерии, които според GoPro и между другото и доста от юзерите, които го ползват, видеята, които изгледах, е, че наистина тази батерия, която са сложили Enduro батерии, ако я произнасям правилно, е с доста по-дълъг живот. Не знам доколко часа и при какви условия издържа, но пак се риска да се повторя. Всички, които споменаха новата батерия, казах, че тя е по-издръжлива. Нали, като плюс-минус е, че ако имате старо GoPro, не може да си купите новата батерия и да я сложите в старо устройство. Т.е. това към момента може да се монтира само върху последната им камера GoPro 13.
Така, нямам търпение, чак ръцете почнаха да ме таковат. Да извадим и самото GoPro. Ето го. Ето така изглежда, чат. Това, което казахме по-рано е, че трябва да апдейтнете самата камера, за да може да я използвате. Това е нещо задължително. Ще махнем лепенките. Satisfying. Ще се опитам да направя ASMR. Не знам дали ще се получи. Ще би е много тихо. Цак. Ох, доста е готино. И това направо ще го скъсаме. По-тежка е отколкото очаквах. Наистина доста масивна. Holy shit. Holy shit. Доста е масивна камерката. Изглежда по ето този начин. Сега малко ще се видят разни неща в камерката. Ще се види и нашата камерка. Цак, цак, цак. Добре. Така, това го оставяме тук. И сега това е... Не знам дали ще го оставим или не. Това е нещо като разпределителче, но предполагам, че няма да ни трябва, така че може би ще го махнем. И ето ни го самото GoPro кейсче. Сега тук ще остане повече място, както виждате, но това е предполагам за другите неща, които може да си купите към GoPro-то. Едното от тях са ленсовете. Така. Сега това казахме, че го оставяме настрани. И искам да покажа всичките неща, които са в комплектчето. Мислех си, че са 3 батерии, честно казано. Приятелката ми каза, не бе 2 са. И аз викам, не бе 3 са, ама са си 2. Така, може би ето така ще ги поставиме. Това по-ще го изрежеме, чат, не се притесняйте. Ето така и... Може би това ще го използваме за тъмътнел често. Така GoPro да се вижда. Няма как да не се вижда GoPro все пак. Цак. Това съдържа. Това ще го махнем, тъй като то не се съдържа в комплекта. Това представлява всичкото, което е в този комплект, който си поръчах. Може би ще го използваме за thumbnail. Let's see. Може би така се видиме. What's up, chat? Добре. И сега, доколкото разбрах, да преместим това. Това дали ще се оправи? Би трябвало да се оправи. Така. Така. Това ще го сложим ето тук. И сега GoPro-то би следвало да се отвори ето отсам. Окей. Сега отваря се ето от тук, отдолу. Тук имате още едно, което се натиска. Това не го натискате, тъй като разбрах, че може да се счупи. Това е място, от което да ви изтича водата, така че това не го натискайте, чат. Ето от тук се вкарва. Сега ще си отворим microSD картата. Let's see. Така, тя наистина е мъничка. Може да се скъса това. И ще ни трябва ножица. Имаме едно малко ножче, казахме, че сме си взели. Напълно достатъчно е. Доста съм excited, ако трябва да бъда честен. Доста отдавна искам да си взема. Така че, да. Нека да видим сега дали ще я сложим правилно. Мисля, че да, окей. Сложихме. Ето, тук се слага като нали, с натискане. Хоп. Сега да покажем ето по този начин. Окей. И сега самата батерия ще сложим. GoPro-то. Цак. Ето това нещо, което са ви тук плюса и минуса. Трябва да влязат ето тук, т.е. батерията влиза ето така.
с GoPro към GoPro. Може би така най-лесно ще го запомните. Така и ето от тук, между другото, е USB-C изхода, с който може да си зареждате самото GoPro. Така и сега, ето тук е много важно, когато затворите, да не се вижда, има един... Чакайте да отворим лекичко. Ето това червеното е много важно, когато затваряте батерията, да бъде затворено, просто защото рискувате вътре да попадне или вода, или влага, или сняг. Нали, естествено снега, като се разтопи става вода, така че да, да продължа. И с две думи, това нещо не трябва да се вижда, трябва хубаво да е затворено, да не се вижда нищо от черничкото. Сега ще стартираме GoPro-то. Да се надяваме, че има батерия. Ето го самото GoPro чат. Стартира се за секунда камерката, но се изключи 13. Сега тук може... Боже господи, колко гадно блести от камерата. Тук може да си изберете езика. В случая... Нека видим, така ще го фокусира ли? Няма го фокусира. Окей. Значи ще ви казвам какво може да присъства. Чакайте да махнем този буклук. Да не си в кадър. Та имаме английски, френски, немски, италиански, Оп. Нямам български. Между другото, почнах да проверявам за BG език, тъй като се оказа, че при доста уреди вече са започнали да вкарват. Специално за мен юзерфейса винаги е по-удобен, когато е на английски, просто защото ако търсите нещо в нета, по-лесно е да се ориентирате, но винаги ми е било интересно да проверя дали има и български интерфейс. Та избираме английски. Legal Stuff, естествено тук винаги се съгласяваме, няма как да продължим без да се съгласим. GPS enables awesome features for your device, including optional dataways. Сега, това за GPS-а, по принцип аз съм доста и не обичам да ги активирам, но доколкото разбрах специално на GoPro 13 е добре да го активирате. Voice Control. Тук не разбрах много как може да се използва Voice Control, но за сега ще го оставим on. Voice Control Language is set to English. Окей. И сега стигаме до ето това. То пък няма може хубаво да фокусира. Дяволите. GoPro Link App. Ще направим един скриншот с телефона. Който ще качим допълнително. И ще... Ще отворим апликацията Open in App Store. И съм с iPhone 13, така че да. Ето това ви е Quick Pro GoPro Quick. Окей. Тази апликация ви трябва. Double click to install. Това ще го изрежеме, за да не чакате. 15 минути ми дава, че се даунлоудваш. What the actual fuck? Ние да минем на... Да, добре. В тази стая, между другото, има малко проблеми с Wi-Fi и трудно го лови от другата стая. GoPro-то е брутално, чат. Брутално е. Нямам търпение да го използвам. Даже сега, докато чакаме... то се инсталира. Добре. Отваряме го. Така, сега ще направим един screen recording. Това ще го прекачиме ще го прекачиме отстрани, за да може да виждате. В момента, доколкото разбрах, може да продължите и като guest. Така че към момента ще продължим като guest. Do you own a GoPro? Yes. Set up your GoPro now? Yes. Allow GoPro Quick to find Bluetooth devices? Yes, of course. Allow. Connect
камера. GoPro-то ни е 7627. Перва се в момента с самото GoPro. Доста user-friendly, честно казано. Окей, веднага ни го разпозна. Name your GoPro. Ще се казва Globe Globes. Апостроф искам, бе. What? Не ми дава апостроф. Globe GoPro 13. Окей, сейваме новия name. Много странно защо не ни даде апостроф да използваме. Така, let's make sure you're getting all of that. Continue connecting your camera's Wi-Fi. Your phone or tablet will ask permission to access. Join. Ще видим как ще е с Wi-Fi, тъй като ви казах, че тук е слабичък и може би няма да го... Окей. Имаме апдейт. Трябва да го инсталираме, просто сме задължени, тъй като Downloading Update. Ето по този начин изглежда. Не знам колко ще се види. Имате Red Dot, който свети и ви пише просто Download Update. А пък на телефона имаме Camera Update. Така, нека го оставим по този начин. Даже и отпред свети и блести. Така, тези ще ги оставим тук за секундичка. Нека да си седат в кадърче. Що път да не седат в кадърчето? Така. Almost done. 70% чат. Върви доста добре. Колко е часа? 4 часа. Окей. Installing the update. This may take several minutes. Значи това също ще трябва да го скипнем в видеото. Окей, получихме Update Complete, Continue, Connect to Cloud Auto Upload, I'll do this later, Quick, cannot fire of new highlight videos, enable notifications, Allow, и Your Hero 13 is ready, let's go. Тук имаме някакви стандартни неща, TimeWrap, камера може да се контролира, може да си направите и просто снимка, което е супер якото. Searching, това може би е за... ако искате да смените камерата. Ето тук имаме някакви основни информации. Cloud Auto Upload Subscribe. Това не съм сигурен дали ще е нещо платено или не. Така че като проверя ще ви кажа. Може да си power-off-нете GoPro, което е супер готино. Може да лайв стримвате, което между другото според мен е топ. Мисля, че може да
присъедините към Twitch акаунта си да използвате GoPro видео. Не съм на 100% сигурен, но мисля, че можете, така че това също ще е готино да си направим някакъв real life стрим. Remove, Edit Camera Name, Pretty Basic Stuff. Тук имаме процентите на батерията, Scan for New Footage, Enable Preview, ако натиснем Enable Preview. Join. Ще проверя и за колко време се зарежда една батерия. Не съм на 100% сигурен, мисля, че са 8 часа. Ето, сега може да виждаме, цак. Може да виждаме и какво снимаме с самата камера. Which I think is pretty fucking cool. И разбира се да излезнем. Имате студио, subscribe, sign in, това ще го видим в допълнение. Медиа, тук би трябвало да са ни нашите файлове. Това ще го изрежем. И албуми. Окей, close. Има някакви допълнителни екстри, които ще проверим. Така че да, това ще бъде Stop Recording. Ще го прикачим. И самото GoPro е готово за usage, като изглежда доста smooth. Имаме Quality, Standard, Basic, Highest Captures Videos in 5,3K Highest Quality, а стандартното Quality, което предлага GoPro е 4K, което смятам, че е доста добро. Как се излиза? Окей. Имаме Slow-Mo, which is pretty fucking cool. Ако искаме да го използваме, Digital Lens. Това е готиното на новото GoPro. Ето тук са ви самите ленсове, които с завъртане, значи не съм сигурен на коя страна, се завъртат. Добре, нека да не я счупим сега. Другото, което ми направи впечатление, е, че в мига, в който обърнах камерата, тя автоматично се обърна. Автоматично хваща под какъв ъгъл снимате, което също смятам, че е pretty cool. Имаме стандарт видео. Widescreen, vertical, full frame. 21%. Така, мод. Нека да видим това копче. Аха, може да направим и фото. Добре. Нека да си направим първото фото. Би трябвало отгоре. Чат, първото фото. Окей. Харесва ми, честно казано, доста. Check out your media. Това може да го видим върху самото GoPro. Така. Къде сменихме мода? Ето го тук. Има таймлапс. Имаме видео и имаме фото. Ами това ще бъде. Ще поразгледаме малко допълнително за самите параметри качества на GoPro-то. Ще видим колко струват и ленсовете, които може допълнително да си купите. В description ще ви прекача и едно видео, което е за един пичар, който се занимава професионално с това и може да влезе в доста по-голям детайл на самата камерка, да ви покаже всичките нейни функции, да ви покаже другите ленсове, защото той си ги беше купил. Беше си купил разни приставки също така. Но преди да приключиме, за малко да забравя, е честа, който казахме, че получихме като подарък за покупката. Така че това ще го оставим ето така настрани. Това ще оставим ето тук и сега ще отворим самия. Ето го и честа, guys. Подарък. Заедно, когато си купите този комплект, смятам, че е готин.
със сигурност, според мен струва поне едно 50 до... What? Топ. Може би с Voice командата активирахме нещо. Но нека да я изключим към момента. Доста силни звуци издава, което не знам дали ще ви хареса или не. Тук ще трябва да използваме набързо ножчето. Така, и ще разпаковаме и самият чест. Така. Тук имаме отново Lifetime Warranty, дори и за чест писа. Което е готино, by the way. Какво виждам тук? Nice. Тук чат имаме още една приставка за камерката, като тази, която е в комплекта и тази, която е за честа. Не знам доколко се вижда. Тази за честа е по-издължена, по-дълга, докато тази е доста по-късичка. Имаме същото нещо, което използваме, за да прикачим камерата. И сега какво ни казва? Това също трябва да го отворим, не? И просто да го издърпваме. Малко кринджево е направено. Так. Добре, леко я скъсахме, но то така или иначе това не ни трябва. Ето го и честа, като ми изглежда малко избледнял, ако трябва да бъда честен, но може би такъв е самия дизайн. Добре, това трябва да отиде отпред, това трябва да отиде отзад и тук. Окей, от тук може да си го закачите, като това предполагам, че трябва да влезе ето така, чат. Трябва да ни влезе в главата, нали? Нека малко да го удължим. Така. Би трябвало главата ни да влезе ето тук. После би трябвало ръцете ни да влязат ето тук. Цак. Майко ми още се отдушах. Цак. Добре. Окей, доста е тайт. Качулката ни се закачи. Нека да я... Оп. Окей, качулката пречеше. Това ще го изрежа. Така, това ще го изрежеме. Добре, ами сега сме го закачили. И тук може би малко по-надолу. Ето така. Ами доста е тайт. Между другото, пък аз не смея да твърдя, че са мега широки или мега големия. Даже по-скоро нося между M и S размери. Добре. Като може да си го... Да, по-скоро идеята е така да си го закопчаете. Не като мен през главата да си го слагате. Цак. Това е късото. Казахме, че дългото влиза тук. По ето този начин. Доста юзер-френдли, между другото. Чакай да преместим ето така микрофона. Доста юзер-френдли и самото GoPro би следвало да влезе ето тук. Цак.
и да представлява по ето този начин. Здравичко. Няма как да падне определено. Ами ето по този начин изглежда. Не е лошо. Удобно е, но пак ви казвам е доста тясно. Сега ще проверя дали може да се разшири още мъничко. Ето така ще си оставим тези, тъй като губиме дневна светлина и ще трябва да сложим, да, като кубур, може да си го закопчаете. Добре. Ами чат специално това, което са ви тези горните презрамки, ние сме на макс или може би това е минимума? Не, това е минимума, I guess. Добре. Добре, може още да се... Значи ние по-скоро сме го направили на минимума, така че имайте предвид, че минимума ви е около размер S. Допълнително може да си го напаснете и съответно и отстрани също. Имаме едно готино надписче, което е отзад GoPro. Имаме и още едно готино надписче, което е отпред GoPro. Със сигурност има и китайски варианти. Ще потърся някой, за да го прикача и него. Това беше от ревюто. Нека да ги сложим така всичките на куп. Заедно. Цак. Двете за каска. Така или иначе ние ще използваме главно каската, така че така, цак и ето това. Ето тук отпред. Виждат ли се? Ето така може би да. Ами това е целият комплект чат. Благодаря ви, че присъствахте на това ревю и ако ви е харесало, кажете какво още бихме могли да направим. Благодаря ви, че присъствахте на това ревю. Първият ми анбоксинг, просто защото това е нещо, което исках да направя. Исках да споделя с вас и да ви покажа. Ще го използвам при първа възможност. Ще видя дали ще е близките седмици. Надявам се да успея да го използвам. Възможно най-скоро, тъй като изглежда доста яко. Not gonna lie. Пакета, който си го взех, наистина си заслужаваше, тъй като имаме две батерийки заедно с SD карта, нещо, което така или иначе ви трябва, когато правите видеята. Има USB-C, не е правилно казано, има USB-C кабел, който да използвате. Чантичката смятам, че е доста готина и може да ви събере вътре всичките неща, които сте си подготвили. Пък ако видим, че имаме употреба, каквато се надявам да имаме, ще пробваме и другите ленсове, с които допълнително ще направим ревю, като part 2, I guess. И другото, което мисля да направя, е да направим един хайк заедно с GoPro-то, така че да е real time live hike. Да. В който просто ще се разхождаме в някоя гора, на някоя планина и ще си лафим за нещата. От мен е това. Благодаря, че присъствахте на епизодчето. Ако ви е харесало видеото, оставете лайк и subscribe. Мисля, че това бяха двете реплики, които трябва да казва всеки един ютубър. Но най-важното е, ако искате да видите как цъкам различни видове игри, предимно World of Warcraft и League of Legends, заповядайте на моя Twitch канал @globestreaming. Ще го намерите в описанието. Ще има хайперлинкче, така че ако прецените, че ви се гледа нещо подобно, заповядайте в канала. Лека вечер!